Значи да видим с тази жалба какво ще се прави. Що така... Това е отново за същия случай, нали? За покритието. Бях фувошник, сега ида оттам. Добре, при условие, че махна плочата, защо е сложил тия... Това е ясно, че той си е направил навес. Дали ще е с плоча или ще го покрие с дъски или теринтови плоскости, това пак продължава да си бъде навес. Искам само моето съгласие, дали как ще го изкара. Значи аз телефона му се обадих, няма да стане явно по този начин. Явно трябва да действаме както при бетонната плоча, с заповед. Само те като го няма. Единственото, което искам да намеря, това е заповед, която е издадена. Заповедта е номер 2074 от 20 септември 2013 година. 2013? Да. Защо ми го ставиш този човек? И да спазва законът. Защото Даниела ми е показал, че е там на едно Да си място. гледа живота на практика. Той мен що не му остави и ми плати. Ти с актовете готова ли си там? Аз съм съгласен да ми плати. Добре, ти да говориш свърши. ли си за... Така. за някакви Добре, значи аз пари? ще дойда след нея. За пари ли? Да, да ти плати. Предложих по цена. Какво ти трябва С да се нотариална покана. И той отказа. Кажи ми с какво ти пречи реално на тебе. Реално ми пречи, че аз искам да ходя там да се досажда по принцип това, което го е покрил. В дворът има кокошки, има куче. Добре, ти живееш ли в тази къща? Обработваш ли двора? Земята съм аз. Какво право, той си е моя работа. Този двор ти де факто не го ползваш. Нито къщата ползваш, нито двора. Ама аз няма да им трябва да В тази къща не влизам. Не е ли най-добрият вариант да седнеш на една маса с този човек? Верно е, че вие сте със собственици на двора. Слава Богу, къщата не сте я разделили. Къщата е негова собственост. Просто да намерите някакво споразумение. Той явно, че този човек, каквото и да прави, той виждаш колко години се загубиха от заповедта до събарянето на плочата, на бетон. Добре, така ли трябва? Това значи, че ако отново по този път да му правим заповед, колко още време ще мине, докато той ги махне тия дъски с... Той вече има заповед за премахване на едно. Това ще стане една безкрайна история. Сега не е по-добре да седнете изградил. да се разберете за тая малка част от двора, която е между оградата и къщата. И ако трябва някакви пари да ти наброи, да си седнеш на задника и да престанеш да се жалваш. Тая история трябва да има край. Тая история някой трябва да я поеме. И то служител, който е на длъжност. Аз не съм служител на длъжност. Не, аз пак мога да му направя една жалба, само че докато той ги махне тия плоскости и дъски, ще минат години. Аз мога да си предложа моите права като собственик върху тази земя. Той мене не ме е питал как да се разпорежда с тези идеални части. Добре, не е искал това разрешение. Тук си прав. Няма съгласие. Тук има съсобственост и затова ти се хващаш. Аз не искам да се... собственици и може да... Той трябва да ти иска разрешение. Аз не искам да се разпорежда без моето съгласие. Да прави каквото си искам. Не да се домати, тикви, чушки, каквото е да било. Всичкият този плод от дървета, грозди там, който се полага, е на всички ни. Той го обира. Тебе тази работа въобще не те засяга. В смисъл, по никакъв начин не те нарушава нито вътрешния уют, нито спокойствието, нито ти бърка. Нарушава го не и то как? Защо? Затова само е използвал това малко пространство да се... Морален тормоз, аз съм съгласен. Да представя моето съгласие, да представи и някъде, че съм му... Нотариално заверено съгласие. Нотариално заверено съгласие или че селският кмет и че някъде съм му учредил ползване. Каква връзка имаш с цялата работа, освен че си подал жалба? Защото е в наш двор. То не се знае на кой е. Пуска заповед на мен, аз ще да го събора, ако вас мързи. Тук става въпрос, единият се дърпа, си държи на неговото, както ти, нали, искаш да ги махнеш тия дъски и плоскости, другия пък съответно не го прави, т.е. има тотално неразбирателство. Дори общината да се намеси и да ги премахне тия дъски и плоскости, които са сложени, само след една седмица той може да ги постави отново. Като има такава заповед и към мен, аз ще се грижа и ще се старя там този човек по-скоро трябва органите на МВР да го следят поне в продължение на един месец и да го заплашат по някакъв начин, защото той с тези заповеди да ги пуска общината... Той си каза, че ги ползва за туалетна хартия. Ами, аз съм убеден, че ги ползва за туалетна хартия. Така че е абсолютна безмислица да ги правим отново. Примерно, да кажем, той ги маха, за една седмица на следващата ги слага и ти пак идваш тук и ми казваш, бе, той ги сложи пак.
Значи вас се разиграва. Ще тикаме камъка отново нагоре. Значи вас се разиграва. Значи няма респект от властта. Ти само разбираш, че този човек явно е от твоя род, защото и двамата сте безкрайно упорити и намесвате обстоятелства да си решавате личните спорове. Най-добрият начин за решаване на лични спорове е между вас двамата. Да се сбием ли? Или да се убием? Не знам. Какво да правим? Това са лични спорове. Какво да правим? Сега вземем брадва или нощ, пък защото брадвата е по-силно оръжие. Какво да правите сега? Аз съм в искаш да ги махнеш тия правото си да сезирам плоскости, а този орган продължава да си ги слага отново и отново. Речиш, че имате една кръв, нали? Това е 100% сигурно. Аз съм в правото си да сезирам органът по компетентност. Органът е задължен въз основа на моя жалба. Разбирам, обаче тук става въпрос за казус, който опира до насилие, не до заповеди. Разбираш, този човек просто трябва да му съдейства по друг начин, не чрез заповеди. Как? Познай как. Аз не трябва да ти кажа как. За какво да ходя да се бием? Заповедите не го действат, значи нещо друго трябва да му подейства. Помисли добре какво. Аз мога да ти кажа какво. Какво? Познай. Насилие. До полиция? Разбира се, трябва да упражниш някакво насилие срещу този човек. Ако искаш да си постигнеш нещата, ако не искаш да се мотаеш още 5 или 10 години с този казус, не знам дали си жив до тогава. Това е склоняване към какво се върши. Не, аз просто ти казвам как може да се реши този проблем. Иначе проблема остава безкрайен в пространството. Това е, което аз мога да ти кажа по този случай, който занимаваш. Добре, хайде като за начало. Защото заповедите са абсолютно безмислени и ти ще продължиш да идва за следващите седмици и месеци по същия случай. Защо не вземете най-елементарно и просто, да се разберете, да отидете при един нотариус, ти да му дадеш съгласие, той да ти даде там каквото ти искаш, да направите някакъв компромис, пазарлък и така нататък и да решите проблема между вас двамата, без насилие. Има ли такъв вариант? Имаше, когато му пуснах нотариалната покана да ми изплати делът. Той мога да свири с всичките си пръсти. Аз виждам, че той не е по-малко с телефона като тебе. Това ми е пределно ясно. И че въобще не го интересуват тия заповеди, които аз или който и да е друг ще му го пусне. Явно така е посъветван. Не знам, може и да има някой, не е толкова умен, че сам не може да вземе такова решение. Да, предполагам, че някой го е посъветвал. Въпросът е, че от цялата работа няма да има никакъв ефект. Освен непрекъснато повтаряне на едно и също действие и то безмислено. Айде сега, от вас... това действие беше водещо до крайен резултат, аз ще да го направя с надраго сърце. Добре, от вас като орган пускате заповед за премахване на този покрив. Това е отново един безмислен акт, само си хъбиш хартията за тия жалби. Те 5 стотинки няма заборът. Нали говорим сега по въпроса и търсим някакво решение? Да. За какво ще пускаш тази жалба? Да се активират действията на нуждата. Аз просто ти казвам, от тия заповеди какъв ще бъде ефект? Никакъв. Тоест първо искаш да му правим констативен протокол, да минаваме отново по старите процедури, така ли? Такъв е редът. Това е такъв редът, аз се занимаваме 10 години с една пълна идиота. Правим го сега. От него. Кой искаш да разкажеш до там, да гледаме тия истории, които вече ги знаем и са документирани тук в фотоматериали и така нататък. Ти си ги заснел по-добре, отколкото ако отидем и ние там ги заснем. Не ви са ходили как? Как да го разберем? Ако не платиш ходенето, ще отидем. Аз няма смисъл какво да ходя, то е повече от ясно. Защо трябва да ходя? Кажи ми, дай ми причина. На място трябва да се види, това е задължението. На място трябва да се види нещо, което си го заснел тук и го носиш няколко пъти. Ако така се пише Гьотери. Чакай ти искаш да задължиш да отидем и да направим. Чакай сега ти шеф ли си тук, какъв си? Единственото, което мога да направим е жалба до този човек, което е отново поредния камък, който се хвърля. Това жалба не е, за какво да е жалба, то трябва по-скоро да е... Констативен протокол за какво? За това, че отново си е преградил на вечното. Да. Аз не го искам. Няма моето съгласие. Не искам да се... Добре, сега не го повтарям, но няма смисъл. Ще говоря с шефовете и ще вземем решение. По-сигурно, много ще пусна. Заповядай, делото го знаеш. Да бе, затова още ще пусна, да се знае, че аз искам това да се махне. Аз това го разбрах, въпросът е, че
Ще направя каквото мога по този случай, но ти знаеш докъде ще стигне. Това е. Има си простор, като трябва да са... Ще говоря с шефовете по този случай, да кажа какво да направя и така нататък. Аз лично, ако трябва да решавам, това е казус не разрешим. Но пък да се съгласи някой от шефовете, все пак имат да не правомощия с законът. Това закон е за това написан. Не всеки да прави какво си иска. Част от тази логика може да си строя всичко и този човек прави наистина каквото си иска. Прави, да, ето. И аз мога да ти кажа как може да вкараш нещата в регулация. Не с жалби, не с констативни протоколи, това ефектът ще бъде нулев. Как? Ай сега, ти не си малко момче, за да знаеш как става тези неща. Би Магария по-Магария. Разбира се. Това не е и бой дори, разбираш, ти ако го биеш може и да стане нещо, обаче ти искаш по административен път да премахнеш нещо при един човек, който явно е информиран, запознат с закона и знае много добре какви са административните процедури и колко време ще отнемат, докато се стигне до края. Да, запознат е. Той е запознат и точно за това танцува по нервите на абсолютно всички от общинската администрация. Значи ти ако минаваш по тия административни процедури, ефектът от цялата работа ще бъде никакъв. Ама никакъв. Ако ти наистина държиш да я махнеш тази постройка, може би по-добрият, по-ефектният вариант ще бъде това, което ти предлага с чука. Няма как. Само, че тогава ще се сбити, тогава ще стане случай за полиция или така. Някъде да стане, аз съм съгласен. Тук става въпрос съм готов. За истории между двама упорити човека, които един иска едното, другия другото. Има решение на казус. Аз също да ти кажа кое е крайното решение. Затова има закон. Е много по-ефективно. Въпросът е, че ако действаш по законов път и чрез общинската администрация, решение на този случай няма. Няма да има. Категорично. Ако този човек беше кротък, примерен човек, който да му кажеш един път направи това и повече не да го повтари, щеш да разбере, щеш да го направи да се приключи с казус. Само, че тук става въпрос за един безкрайно упорит човек. Знам. Не, че няма начин как да бъде убеден да го направи. Аз знам също начин как и ти. Въпросът не е този обаче. Нали? Не е този. Да се изясним работата. Значи, по този начин ефект няма да има. Погледни цяла папка напълнена документи. Има ли смисъл да продължаваме да я пълним и да правим втори класьор със случая? Няма, ама нещо трябва да са... Аз ти говоря по моята жалба. Не само от гледна точка на общинската администрация на закона, от гледна точка на реалността. Реалността е такава, че тук става въпрос за един упорит човек, който отказва да следва всякакви предписания на общината. И ако можеш по съдебен полицейски ред, принудителен ред, да го накараш по някакъв начин, защото личното самоуправство пък тогава пак ще отидете до съда и пак ще стигнете до органите на МВР. Добре. Не съм приготвен. Не, аз просто ти казвам, че от тези безмислени документи, ще ти ги изкарам, ефектът ще бъде никакъв. Безмислено за него, ама все пак това е една процедура. Ще говоря с началото, ти в петък ще дам становището. За мен случай е ясен. Административно решение на този казус няма. Пак ще го повтаря. Тук трябва да се действа по-хард. Нормативната уредба ли ти дава тази възможност?